Здравейте, аз съм Петко, а това е Рацио Уикли, нашето седмично издание с Никола Келеков, където се спираме върху най-интересните новини от света на науката през изминалата седмица. Днес отново записваме видеоформат. Никола, започвам да свиквам вече с твоя жив образ. Не дей да свикваш, Просто забелязвам колко пълъв са ти побелели косите и вероятно ти забелязваш моята брада, пък колко е побеляла. Е, далеч от моята коса е, Петко, имаш да наваксваш още. Да съм имал далеч по-спокоен живот, явно Никола. Днес няма да дискутираме, като гледам, спокойни новини, ще се фокусираме върху животинското царство, за разлика от предния път, където говорихме малко повече за космос, но предлагам ти преди да започнем с стандартните благодарности. Първо, естествено, благодарности на Clubhouse и София Tech Park, където записваме в момента. Нашите зрители вече могат и да видят условията, в които записваме за втори път, между другото. Иначе тук си правим живите предавания, но да, благодарим много на София Tech Park и на Clubhouse, че ни осигурява това удобно пространство за запис, хубави кафенца, безплатни неща, всичко е чудесно. Страхотно място за работа, така че благодарности на тях, благодарности, разбира се, на програма Публики и Национален фонд Култура, които ни подкрепят в тези тежки времена, както и благодарности на вас самите, които също продължават упорито да го правят, незнайно защо. Всъщност, да, вероятно е очевидно защо, Никола, мисля, че се справяме перфектно с тая работа. Искрено се надявам да е така. Едва ли всъщност, имайки предвид особено последните записи и лапсусите, на които немалко част от вас са станали свидетели неволни. Благодарности на патреоните, ако искате да продължите да го правите, patreon.com/RACIOBG или кликнете на нашия support бутон в нашата веб страница, където вероятно повечето от вас влизат дали за да си купят готини неща или за да видят просто какво предстои. От нашите събития, които съвсем наскоро ще са и на живо 22 юни, Никола, ще си говорим за безсмъртие с двама разкошни хора. Вероятно, единия е добре познат на всички вас, вездесъщия Стоян Ставро от нашия формат Vox Nihili и Спас Керимов. Не по-малкия Спас Керимов. Компанията е Printivo, човека е лекар, биолог и фантастичен събеседник. Темата отново е безсмъртие, така че заповядайте на 22 юни на сцената на Кино Кабана. Билетите са с символична цена. Може да си ги закупите вече, нали така, Никола? Абсолютно. Да. Може да си закупите билети и се надяваме най-накрая да ви видим и на жива сцена. Разбира се, така, факта, че ние ще се явим на жива сцена, се дължи най-малко и поради факта, че компанията Melon продължава също устойчиво да ни подкрепя в рамките на тази година. А и преди това, Melon е софтуерна компания, фантастично място за работа, хората си търсят в момента нови служители, така че ако сте човек с такъв вид способности и афинитет, може да проверите тази най-добра за 2020 година българска софтуерна компания. Предполагам, че за 2021 това няма да се промени драстично. Ще видим, но едва. При всички случаи трябва да благодарим на Melon за демонстрираното чудесно отношение към науката и нейната популяризация. Точно така. И комуникация. Не знам доколко е правим популярна, Никола, или всъщност разваляме нейния имидж, но тази тежка задача е в твои ръце и днес. Добре, Никола, ние с тебе сме си говорили за най-различни така, видове дизастъри. Все сме говорили и за земетресения, за чудовищни бури, както на Земята, така и на Юпитър. За какво ли не, но за мишкоапокалипсиси до сега не сме си говорили. Сега предполагам, това е термин, който е изцяло продукт на твоя болен мозък, а не е официален термин. Ами, какво е мишкоапокалипсис, Никола? До голяма степен е продукт на моето въображение, но аз не бих могъл да опиша по друг начин това, което в момента се случва в Австралия. Това в момента се случва, така ли? Да, в настоящия момент се наблюдава нещо, което, може би думата нашествие било доста малко, затова използваме думата мишкоапокалипсис. Момента буквално милиарди или милиони или стотици милиони, нямам идея, точно никой вече не знае какво количество мишки опустошават фермите на австралийците. Отново Австралия, това е място, където всички видове биологични бедствия се случват
основно поради огромната роля на човека в регулирането и контролирането на видовия състав на този откъснат континент. Цялото нещо е започнало между другото миналата година, още през 2020 година, но сега ситуацията е много по-зле от всякога. Пика на популацията на мишките вероятно не е достигнат, но в момента се наблюдават абсолютни, нека го наречем минимум парадокси или дори абсурди, като например огромно количество мишки, които падат от покривите. Наблюдава се нещо, което фермерите наричат мишкен дъжд или дъжд от мишки. В заведенията навсякъде по пода търчат мишки, те опустошават кухните, хората ги намират в храните, които поръчват. В супермаркетите те разкъсват опаковките и изяждат храните, не могат да ги спрат, дори да влязат в болниците, където все по-често се наблюдават наръфани части на, от телата на пациентите, които, например, са в безсъзнание, не могат да ни се противопоставят. Мишките влизат дори в двигателите на тракторите и успяват да ги повредят, като често предизвикват и къси съединения, навлизайки във вътрешността на различни електроуреди. Защото в момента гледам едно видео, ти си го линкнал тук към CNN. Аз по принцип не се страхувам от мишки, даже ги намирам за симпатични, но това количество, в смисъл, мога да сравня само с насекоми. Те са буквално пълчища в някаква ферма ли е това видео, призовавам ви да го гледате това, със сигурност ще поискате да си вдигнете краката от земята. Аз в момента... Ще почувствате, че нещо ви лази по гърба или други такива... Страшен кошмар. Какво е това, бе, Никола? Защо се случва това? Ситуацията е още по-зле всъщност, защото гризаната от тези животни храна се смята за замърсена, тъй като те, докато са вътре в храната, изпражнения отделят и урина, които пък могат да пренасят различни заболявания, сред които лептоспироза, тиф и други, които са много опасни за хората. Затова и храната, гризана от тези животни, трябва да се унищожи, така че може да си представиш загубите в какъв размер. И сега директно на въпросите. На какво се дължи това библейско по размер бедствие в Австралия? Всъщност то се предизвиква от една сложна поредица от събития в Австралия, и то по-конкретно в югоизточната част на континента. Там много дълго време се е наблюдавала суша, която е причинявала слаби реколти, като цяло е до голяма степен притиснала много популацията на различни гризачи, които зависят от изхранването им, зависи от реколтите и съответно от валежите. Но изведнъж, миналата година, са се изсипали огромно количество валежи, толкова голямо количество валежи, че те буквално са компенсирали изцяло, буквално за няколко месеца се е изваляло повече, отколкото за 4-те години преди това взети заедно. Следствие на което земята е произвела огромно количество храна, много голяма реколта, която, разбира се, е довела до експлозия в популациите на мишките. За да си допиеш представа, една двойка мишки, ако имат необходимите ресурси за това, за един сезон, за една година, могат да произведат 500 мишки поколение. Сега, масовото земеделие, което се практикува в Австралия, също се сочи като една от причините за бедствието, което наблюдаваме в момента. Монокултури, освен това, доста големи добиви правят по този начин с земеделие в гигантски мащаб. Съответно, за кратко време се събират огромни запаси с храна и, разбира се, липсата на регулатори на популацията на мишките. Няма достатъчно количество хищници, които да изяждат голямо, да регулират популациите на мишките, когато те експлодират в такъв момент. А това какво са? Смисъл, котки, лисици, вълци, сови, такъв тип неща липсват? Нищо от тия неща не е характерен обитател на Австралия. Всъщност местните хищници са били унищожени от хората и съответно пък мишките. Е много важно да се каже, че те не са характерен обитател за Австралия. И в Австралия няма нещо, което да яде мишки, това ми казваш. Има, но явно не е достатъчно. Мишките в Австралия са пристигнали преди едва 250 години за пръв път. Сега,
поради факта, че липсват хищници, хората се налага да играят ролята на този регулатор на популациите, но ние не можем да им смогнем. Включително се прилагат екзотични приеми за борба с популациите, като например дронове убийци и напалм. Но дори това не може да регулира нещата. Дронове убийци? Да, дронове убийци, които ходят и се смърт сред мишето население. Най-класическият метод, между другото, за регулиране за лов на мишки, когато има такава експлозия на популациите, Петко, е много брутален. Това е един гигантски варел или леген с вода, на който се поставя нещо като мост, който стига буквално до средата на, mm-hmm. на този леген. И мишките, понеже са много, те отиват до там, във вътрешността му или някъде над него е провесена наденица или нещо друго, което да ги привлича с миризмата си. Мишките, когато са супер много, те се путат подобно на хора на митинги, не са много координирани техните движения, а пък тази платформа е много тясна и те буквално падат вътре в легена и се давят с хиляди. Не, това е чудовищно. Че се замисли за човека, който го чисти в последствие. Не, това наистина е чудовищно, но сега да се върнем... По-бръсна палм, нали, в крайна сметка. Да се върнем на това какво пък причинява на околните видове тази експлозия. Оказва се, че популацията на риби на места също е експлодирала. Хората и рибарите са смятали, че това е защото вече има повече вода, повече място, съответно повече храна във водата, но се оказва, че това е пряко свързано с мишките. Оказва се, че рибите във водата преяждат с огромно количество мишки, които влизат във водата и се опитват да преплуват, просто защото на земята вече няма място за тях. За да добиеш и ти и нашите слушатели представа за размера на това нещо. Рибари докладват, че в 90% от улова, от рибите, които са уловени от тях, се намират останки от десетки, понякога стотици мишки в стомасите. Чакай, каква е тая риба, която може да лапне, да погълне 100 мишки? Ами, това за морето ли говорим или за сладкословоден? Речните и езера и така нататък, шарани, разни сомове и такива неща, всичко яде и се гущава щедро с мишките, които явно са доста лесни. Ти бе ли е шаран, от който току-що са извадени стотина мишки? Ами, доста неприятно преживяване за рибарите, тъй като обикновено рибата, когато бъде уловена и извадена на повърхността, един от рефлексите е често да повърне съдържанието на стомаха си, а там има често полуразградени мишки, които мога да си представиш как миришат. Как ще се бори това нещо? Сега през май месец правителството обяви, че ще инвестира 50 милиона австралийски долара за справянето с проблема с мишките, като 1,8 милиона от тази сума ще отидат за разработване на метод за генетичен контрол по някакъв начин на животните, като не е много ясно този генетичен контрол какво ще включва. Най-вероятно ще бъдат освободени мишки, които подобно на Gene Drives, както сме говорили преди с комарите, мишки, които са генетично променени, които да се размножат, не толкова да се размножат, да оплутят женските на свободните мишки и да променят баланса между половете, което съответно... А да се раждат повече женски ли е примерно идеята? Или поколението да по-скоро е стерилно? По-скоро идеята или поколението да е стерилно, или популацията да е предимно женски, или пък предимно мъжки. А то как намираш баланса? Като, ако трябва генетично да ги измениш, ти трябва да направиш и двете неща. Хем да направиш така, че поколението им да е стерилно, хем да им дадеш и някакво предимство, за да могат те всъщност да доминират. Именно, точно популация. Така. Това, което променят те чисто генетично, е, че поставят гени, които дават предимство на единия пол, така че ембрионите, които са другия пол, съответно не се развиват правилно. Това е един от начините. Други от начините, за съжаление, е доста по-притеснителен. Разбира се, класическия начин с използване, масово използване на отрови. За съжаление, една от отровите, която се използва доста често, това е цинковия фосфит. Той няма достатъчно запаси от него, за да се използва, и затова те ще прибегнат към друга отрова, която се нарича бромадиолон. Тази отрова всъщност е антикоагулант, инхибитор на съсирването на кръвта,
изключително мощен убиец на гризачи е това нещо, защото то предизвиква масови кръвоизливи, буквално органите на животните стават на пихтия и ги убива доста бързо. Сега големия проблем в случая е, че цинковия фосфит, този по-стария, по-старата отрова, се разгражда за около 1-2 дни и се метаболизира, между другото забележи, метаболизира се до фосфин. Mm-hmm. Този газ, да, който се намери в атмосферата на Венера и е един от основните причини, поради които сега ще прати много мисии натам. Но фосфина всъщност е и отрова в големи количества и един от механизмите на тази отрова е отделянето на фосфин вътре в организма, който отравя съответно животното. А този фосфин не се ли отделя в атмосферата? Той се отделя, разбира се, но той в много ниски количества няма никакви проблеми за хората, но пък се метаболизира много бързо. До 1-2 дни тровата тотално се обезврежда. Проблема с бромадиолона е, че неговия период на полуразпад е 100 до 200 дни. И големият проблем е, че много животни, които ядат след това мъртвите мишки, могат да се натровят така. Този начин отровата ще се разпредели в хранителните вериги и може да унищожи или да застраши различни видове, включително и домашни животни. Котки могат тежко да пострадат, ако ядат. Стига, това е ужасна отрова. Кой изобщо... За съжаление... Масови вътрешни кръвоизливи, експлодиращи мишки, за Бога. Да, за съжаление нямат много друг вариант. До момента се сочи, че подобна криза имало и през 93-та. Последната голяма такава криза с нашествие на мишки, като тогава е струвала 90 милиона, сега се предполага, че ще струва над милиард. Щетите от подобно нещо. И вече, между другото, имаме първите признаци, че използването на тези отрови не е най-разумно и за прескачането на отровата в хранителните вериги. Става дума за един местен вид, който се един местен вид, розовото какаду, една птица, изключително симпатична, както може да видиш на тази снимка. Да. Много е красива, тя е много прилича на папагал, но не са точно папагали, те са с друга група птици. Като наскоро тя е застрашена, много силно застрашена, наскоро са били открити 100 мъртви розови какадута, като вероятната причина, разбира се, са отровите, които те са погълнали с храната. Каква е изненада? Поредният брутален експеримент, да, който се случва в Австралия, мисля, че това е основното поле за биологични експерименти, за съжаление, на гърба на местните видове. Добре, не е ли най-добрият вариант за контрол на каквато и да е популация, просто да научиш хората да го ядат? Въпросният вид. Да се инвестира в PR кампания, дайте да едеме мишки, за Бога. Да виж колко бързо ще изчезнат. Смутите от мишки. Отвратително, Нико. Отвратително. Но да, смисъл, ти много правилно посочи, че ако няма естествен враг, ако няма нещо, което да еде нещо, то тотално излиза от всякакъв контрол. Всъщност това е нали, основен принцип на функционира в природата. Винаги има нещо по-голямо, което да те изяде. Нали, в случая или по-умно. А и това е чудесен пример как всъщност естествените механизми, които протичат в една екосистема, естествените регулаторни механизми, при които увеличаването на популацията на някаква жертва води до увеличаване на популацията, да, на хищника и така нататък. Тези механизми и тяхната стабилност, тази динамичност, която в нормално състояние екосистемите имат, всъщност момента, в който рухната екосистемите и трябва да я правим ние, разбираме нейната реална стойност. Да, да. Не знам, готиното е, че този принцип наскоро и аз тук виждам една от последните ти новини, много хубаво може да бъде визуализиран с един хубав така природен артефакт, ще я да кажа. То това не е ли оксиморон? Артефакта не е ли човешки продукт винаги? Не знам, това трябва да го чекна вече. Малко си позволявам си своя воля с думите. Нашата интелигентна аудитория със сигурност не веднъж ни е улавяла в някакви глупости. За колекционерите на фосили, в момента може да се намери нещо или е намерено нещо, което със сигурност има висока стойност поради много странния си вид. Какво са намерили, Велико? Всъщност намерили са учените, това е една също от интересните новини от последните седмици, уникален фосил матрешка, нека го наречем така. Фосилът съдържа рак, ръкообразно, което е захапано от калмар и има следи от захапка от друг хищник. Сега
въпросната находка е от Долна Юра преди около 180 милиона години, при което, както вече казахме, подобно на калмар тлъсто ръкообразно, е било захапано от животно главоного, подобно на съвременните калмари, и това нещо се е случило точно преди гигантски хищник, най-вероятно акула, да отхапе по-голямата част от калмара. И тази цялата история, тази драматична история е съхранена под формата на този фосил, който е бил съхранен, тъй като останките от тази епична битка са потънали долу в водната колона, паднали са на дъното, където не са били изядени, имало е условия, те са се фосилизирали и са се запазили във вида, в който ние можем да ги видим и да разтълкуваме това цялото нещо като едни истински криминални следователи от дълбокото минало. Всъщност хищника, този най-вероятно става дума за акула, но може да бъде и друг вид риба или крокодил, не е запазен, а са останали по-скоро следите от неговото нападение. Калмарът, за който си говорим, е представител на така наречените белемнити. Това са дребни калмароподобни същества. Сега хищника, много интересно, е подходил към белемнита, като той е отхапал само меката част от тялото му, като останалата част, където се намира и твърдият клюн, е останала прикачена и забита в омара. Клюновете на калмарите са известни с това, че те са изключително твърди, много трудно разградими, много малко животни в морето могат да ядат калмар цял. Чакай, аз като си поръчам калмар в Гърция, не откривам клюн. В смисъл, това част се отделя приготвянето. Махат си го. Махат го, разбира се. В смисъл, задължително се махат. Да. Иначе, много интересно на тази картинка можеш да видиш артистично изображение, направено от палеоартист, което изобразява горе-долу как според него изглеждала епичната битка между трите същества. Иначе, наскоро пък беше открита фосилизирана акула в Германия от същия период, като в стомаха й бяха намерени купчи на клюнове на белемнити. Най-вероятно обаче това и била причината за нейната смърт. Неразумната и лакомия е довела до това, че много такива клюнове са заседнали в стомаха и предизвикали са блокаж на стомаха и тя най-вероятно умрява. Тук виждаш една много интересна картинка на този фосил. Учените се забавляват, дори палеонтолозите ме. Не знам, аз като си мисля за калмари и за всякакви такива видове цефалоподи ли беше термина? Точно така. Си представям едни ужасяващи и страшно интелигентни машини за убиване. За мен винаги е изненадващо, когато разбера, че нещо, освен естествено ние, така сме способни да се справиме с тия същества. Предполагам, немалко хора са и виждали, имаше така напоследък много популярни станаха документални филми. Как беше My Friend, The Octopus, My Octopus Teacher, последно спечели Оскар за документален филм, за връзката между един човек и един октопод. Много впечатляващи същества с изключителни способности не само да се крият и да бягат и да ивейзват нападенията на другите хищници, но и да ловят по много интересен начин. И ти тук си пуснал едно брутално видео на това как калмар всъщност лови своята плячка. И то не какъв да е калмар, Петко. Тук става дума за един от най-потайните обитатели на морските дълбини. Гигантската сепия, която освен това е вдъхновила до голяма степен и митологията в на различни култури, присъства под формата на мистериозното чудовище, морско чудовище Кракен. Да. Тъй като естественият хабитат на тези животни е много дълбоко под водата. Те много рядко излизат на повърхността или в плитчините, и затова те са много трудни за наблюдаване и още по-трудни за изследване. За целта понякога учените използват такива роботизирани подводници, които могат да слизат на дълбочина, но те имат много сериозен недостатък, тъй като докато се движат, те издават много шум, прекалено много шум, вибрации,
и освен това използват прожектори с много мощна светлина, което пък прогонва гигантските калмари, и затова дори тези методи не работят добре за тяхното изследване. Затова учените са използвали друга технология. Те са изработили една статична платформа, върху която са прикачени камери, която излъчва в червения спектър на светлината. Доказано е, че този тип светлина не се детектира толкова много от калмарите, които са по-чувствителни към синята такава светлина, и затова най-вероятно не ги дразни. Тази платформа е била спусната на дълбочина между 500 и 1000 метра на две различни места в Мексиканския залив и близо до Бахамите. Все хубави дестинации, спират учените да работят, трябва да отбележим. За примамка са използвали, между другото, много интересна примамка, са използвали фалшиви медузи. Има специална роботизирана медуза, която се нарича E-Jellyfish, която се изработва пък от друга компания. Тя може да излъчва светлина, която имитира естествената биоминесценция, и то определен тип биоминесценция, която медузите прибягват към нея само когато под формата като сигнална опасност за нейните посестрими, обикновено когато медузата е нападната или ранена. Съответно, този сигнал служи като активна примамка, че има лесна плячка. И едновременно с това прогонва и другите медузи, за да може калмара пък да се фокусира конкретно върху тази. Именно. Първите резултати са получени в интервала между 2004 и 2013 година. За съжаление, по това време са засечени само средни по размер главоноги, които са били с размер около половин до 1 метър. Но големия пробив е станал през 2019 година, когато са записали няколко срещи с гигантска сепия, която била с размери 1,7 до 2 метра големина. Това е заедно с пипалата, или? Без пипалата. Ето е това, колкото масата горе долу, което ами хората не виждат в момента. По-скоро си го представи то, докато се движи, изтегля тялото си напред, а пък пипалата се изтеглят назад под формата на торпедо. Да. Така че общо, може би този случай е заедно с пипалата, но цялото нещо е по-голямо от масата. Представяш колко е вкусно. Не знам човек да е ял гигантска сепия, така че само можем да спекулираме. Тези кадри, които са уникалните кадри, които са заснели учените, показват, че гигантската сепия ловува и основно при лова си се води предимно от зрението си. Учените са установили, че животните много бавно се доближават до платформата, като много внимателно подхождат към нея, и това приближаване трае повече от 6 минути. Те са умни, дебнат. Което показва точно така едно поведение, свързано с дебнене, изчакване и активно преследване на плячката. Това опровергава теорията, която се парадираше до момента, че това са хищници, които ловуват от засада. Съответно, учените искат да продължат проучванията си, да тестват други типове платформи, да разположат повече платформи, да използват повече примамки, може би с надеждата да хванат и някои от по-големите екземпляри, които най-вероятно достигат до над 15-20 метра. Гигантските калмари са... 15-20 метра? Това потапя лодка. Ами оттам най-вероятно идва мита за Кракен. Ние сме си говорили преди за епичната им битка с кашалотите. Да. Пу, фантастично. Какви неща може да създава природата? Виждали сме всякакви странни създания, но сефалоподите, конкретно като стане въпрос за тях, това е най-близкото до нещо, което си представям, че идва от някаква друга планета. Нали? Отново и заради интелекта, заради нервната им система, заради поведението им, заради вида им за Бога. Заради всички техни особености, които ги отличават, наистина те приличат на едни същински извънземни тук. Във всеки случай, дали да странности в природата колкото искаш, птицечовката, естествено това абсурдно създание, което аз още не мога да осмисля. Виждал съм го в зоопарк. Не знам, има всякакви странности, но си има и съответните класификации. В смисъл, всяко едно от тях си влиза в някакъв си вид таксономия и принадлежи към някакъв вид. Не знам, учените вероятно рядко се изненадват, когато намерят нещо, което пък не принадлежи никъде. И точно такъв е случая с едно странно създание, което аз не знам дали ще бъде. Туататара. Нали? Туататара от Нова Зеландия. Туатарата.
Туатарата. Туатарата или Туатара само се казва. Туатара, да. Да, става дума за един подобно на гущер животно. На пръв поглед много, много прилича, симпатично, много, много прилича на гущер. Тук може да видиш една негова снимка. Животното е с достига размери от 80 см, т.е. и доста едро, като достига до 1,3 кг така по размер. Сега това животно е естествен обитател на Нова Зеландия. Естествено е обитател на Нова Зеландия. Поне било... Мястото на странните животни. Да, то е изключително ценено от маорите, които го включват в своята митология. Самата му дума, Туатара, на техният език означава шипчета по гърба. Като много интересни, много интересни факти има за това животно, едно от които е, че се твърди, че най-вероятно то може да живее до 100 години. Което не е съвсем характерно за гущерите и животните. Което е свързано с много бавен метаболизъм, нали, като костенурките. Или нещо. Поне способност те да регулират интензитета на своя метаболизъм. Много друга интересна особеност на това животно е, че той има два реда зъби на горната челюст и един на долната, и те буквално се застъпват е така. В смисъл, много е необичайно, в смисъл това няма при никой друг вид влечуги, например. Също така, нещо, което е най-характерно за него е, че той има едно от най-примитивните уши сред наземните гръбначни животни. Учените наскоро са успели да секвенират генома на Туатарата и са открили, че всъщност той е много по-голям, отколкото се е очаквало, изключително нехарактерно. Освен това, той е бил два пъти по-голям от човешкия, например. При секвенирането му се установило, че това животно не принадлежи към нито една от основните групи гръбначни животни. Той е нито бозайник, нито влечуго, нито птица, а носи характеристики и на трите групи животни в себе си. Структурата на тялото му е като никое друго животно, разположение на ребра и така нататък, изключително необичайно. Вероятно, животното се е разделило от влечугите преди цели 250 милиона години. Нека напомним, че това е дори преди динозаврите да започнат да властват истински. Също така, за да го приличим колко е различна туатарата от гущер, например, можем да кажем, че кенгурата са много по-близко генетично и еволюционно до нас хората, отколкото туатарата до един гущер. Така, учените го приличават на една жива реликва. Изобщо представителите на групата на туатарата, която е групата така наречените ринохоцефалия, са живели заедно с динозаврите и са най-бавно еволюиралите влечуги, които буквално могат да служат за един своеобразен палеонтологичен генетичен прозорец към миналото. Други интересни характеристики на животинката е, че може да си задържи дъха за цял час. Остава активна при 6 градуса Целзий, което е супер нехарактерно за влечугите, които знаете са студенокръвни и активността им пряко се регулира от температурата на околната среда. Друго любопитно нещо е, че има изключително силно развит сетивен орган в горната част на главата си, която редица аматьори и някои учени оприличават като трето око, което е разположено буквално, нали, между другите две на челната част на организма. То е не засича в истинския смисъл на думата образи, но пък може да засича движение, и освен това се свързва директно с хипофизата, която е разположена точно срещу него. Към мозъка има директна проекция към хипофизата. Затова се смята, че това трето око регулира циркадните цикли на животното. Както споменахме, изключително примитивно устройство на неговия слухов апарат, като те нямат, буквално нямат външно ухо. Какво значи, че нямат външно ухо? Те нямат тъпънчевата мембрана и нямат дори дупка. Ако знаеш, гущерите имат една така своеобразна дупка поне, но все пак животното някак си чува, т.е. някакви вибрации се предават през
структурата на скелета на животното и достигат до слуховия му апарат. Разбира се, животното е оцеляло 250 милиона години, но пък заплахите за неговото унищожение и непосредственото му изчезване сега са по-големи от всякога. Естествено. Свързани, разбира се, с унищожаването на хабитати, което ние сме истински майстори. Напълно изчезнала вида в основната част на Нова Зеландия, основните острови, гигантските острови на Нова Зеландия, но пък го има в някои от по-малките, като отделни популации. Затоплянето на климата също не му влияе много добре. Полът на животинките, които се излюпват от яйцата му, пряко зависи от температурата и съответно затоплянето води до предимно мъжки индивиди, които се раждат, и това силно застрашава бъдещето на Туатарата. Между другото, едно от последните бастиони на Туатарата, един остров, за който си говорихме, островът Стивънс, с историята с котката, която беше унищожила няколко биологични вида там птици. Странно създание, но пък за сметка това симпатично, за разлика от другото нещо, което сега ще покажем. Аз наистина се радвам, че за първ път, не за първ път, за втори вече правиме и видеоподкаст, и да кажем от хората директно да виждат това, за което си говорим, защото следващото нещо, което ще видим, е някакъв тотален изрод, който на мен ми докара кошмари, като го видях. Супер фрики, това е някаква гасеница, Никола, която не знам ти откъде изкопа, но тя ще ме преследва. Такова нещо не мога да измислиш буквално. Какво е това? Става дума за гъценицата, която, разбира се, няма. Българско наименование на английски е Pink Underwing Moth. Тя е от групата на молците, на мотовете. Да. Този тип пеперуди, но нейната гъсеница всъщност, на нощните пеперуди, най-общо казано. Въпросната нощна пеперуда живее в дъждовните гори на Австралия. Отново за Австралия си говорим. Този епизод някакси беше концентриран върху тази част на света. Въпросната гъсеница е развила много специална структура и шарка, която цялостно я кара да изглежда като едно създание от тада, наподобявайки един мъртвешки череп с две големи сини очи с жълто орео и два реда опасни на вид зъби. Може да видите как изглежда. Това създание изглежда много повече като нарисувано и продукт на въображението на някой откачен художник, отколкото на действителност, но ви уверявам, че това животно наистина го има. И всъщност тази част с черепа, която виждате, контраинтуитивно представлява задната част на тялото. Това му е задник... Ох, пардон. Това е задната част на тялото, Петко, докато главата е от другата страна. Всъщност животното си се храни, там яде си някакви... яде си някакви растения, с които се храни, и когато има някаква заплаха, нещо, което го застрашава, всъщност то има своеобразен рефлекс, с който тялото му взема определена позиция в пространството, при което задната част се надига, за да изглежда по-страшно, и започва така застрашително да прави по такъв начин, с което може да прогони разни птици и животни, които иначе биха захапали животното. А защо е в задната част? За да може, ако евентуално някое агресивен хищник все пак реши да нападне гасеницата и откъсне парче от нея, все пак жизнената част, най-важните органи са разположени в предната част на тялото, и гасеницата все пак би могла, да се измъкне. Между другото, първоначално, като се излюпи, гасеницата е доста по-обикновена на вид, тя е една кафеникава такава, като се преструва по-скоро на сухо листо, т.е. тя минава през различни етапи от своето развитие, използвайки различен тип методи, за да се защити. Този метод с маскировъчният метод, при който се преструва на сухо листо, биологите се нарича крипсис. Да. Всъщност, за съжаление, това изумително същество е доста рядко, защото се храни, то е монофаг, т.е. яде само едно единствено растение, яде една конкретна лиана, която пък е сравнително рядка дори в австралийската дъждовна гора, поради което е това изумително същество е застрашено. Бе, хем е сладур, хем наистина ми докарва някакви кошмари. Много странно създание. Вчера, за снощи, между другото, бях на рожден ден в Горна Баня, малко по
така провинциално място от, от стандартното, с което съм свикнал. И така, прибирайки се за кратко в къщата, нещо ми се хрущя под крака. Охлюп. И изпитах такъв кошмар, когато всъщност осъзнах, че съм настъпил попово прасе. Виждал ли си наскоро попово прасе? Аз се изприщих, защото имам детски кошмар от попово прасе, което, не знам, те в съзнанието ми са останали като буквално 50 см чудовища, защото като бях малко дете, ме полази такова нещо по голия ми крак. И аз тогава си спомням, че обрях като жен, то е доста едро насекомо и е тотален кошмар. Не знам дали хората са виждали попово прасе, мога да пуснем една снимчица после. Разбира се, да. Интересно много и то изглежда като един пришелец, своеобразен, иначе прекарва повечето си време под земята, защото се смята и за вредител, защото напада подземната част на различни, на редица културни растения. Аз това, което не разбрах, е, той е крилато, нали? Така, той има крила, може това нещо. И да лети, да. И може и да лети, може да, да се мести. Значи това е 5 см някъде е моят размер на, на това чудовище. 5 или 15. Ами не знам, смисъл трябва, може би трябва да го проверим. Не, може би към 15-тина може, 15-тина може да стига. И на всичкото отгоре и лети. И е кошмарно. И отзад има едно странно нещо. Не знам това като шипчета ли са, кръчета ли са. Да, и предната част на тялото пък му е адаптирана за покупаене. Да, и един, наистина, много гадно нещо. Наистина е пришелец. Представи си го оцветено черно, лъскаво и 10 пъти по-голямо, абсолютен пришелец. Да, и ние с нощи ми изхрущя под крака и продължи да се гъне и да ме гледа и да... Беше отврат, не знам. Кажи нещо симпатично, бе, Никола. Каква е тази екосистема, изградена изцяло от един вид? Надявам се това да е нещо сладурско, не някакъв блоб, който ще превземе планетата. Ами не, но това е, тъй като до момента разказахме за много интересни примери на животни, които са подходили по особен начин в адаптацията си към околната среда. Развили са различни адаптации, за да са по-добре приспособени. Тези адаптации, вероятно, са се били динамични. Развивали се в продължение на милиони години и така нататък. И изобщо нашата концепция за развитието на живота и на видовете е точно такава, че те директно следват развитието и промяната на околната среда и съгласно нея, адаптирайки се съответно най-добрите белези, дават предимство, съответно те се го наследяват по-често в поколението и по този начин видовете извървяват един своеобразен път. Сега обаче едно ново изследване показва нещо изключително изненадващо. То показва, че това нещо не винаги, не насякъде и не непременно се случва. Става дума за едно ново изследване, което установило наличието на самостоятелна екосистема, изградена изцяло от един вид, преобладаващо от един вид, който не се е променил изобщо през последните 175 милиона неподвластен на еволюцията. Години. Неподвластен на еволюцията. Сега как това нещо се случва? Дали би това да е Господ, Никола? Става дума за една бактерия. Едва ли Господ е бактерия, ако можем да я оприличим, да го оприличим под някаква форма, но кой знае, бактериите, както знаеш, те изпълняват основните екосистемни услуги в биосферата на Земята. Но пък става дума за една подземна бактерия, която се казва Candidatus disulfuridis aldexivator. Съкратено CDA, която е открита през 2008 година на дълбочина близо 3 км в Златни мини. Това, което учените са установили при последното си изследване, е, че тази бактерия не се е променила изобщо, както казахме вече, 175 милиона години, като по това време древният суперконтинент Пангея все още е съществувал. Сега, това ни дава възможност ние тотално да преосмислим микробната еволюция, тъй като до този момент се е смятало и продължава да се смята всъщност, че микроорганизмите всъщност еволюират много по-бързо от макроорганизмите. Те се променят много повече поради тяхната разширена способност да се размножават много по-бързо, много по-често. Освен това, ензимите, които отговарят за синтеза на тяхната ДНК, не са чак толкова точни, съответно те допускат повече грешки и така нататък и така нататък. Но това, което учените са установили, че екосистемата, която живее тази бактерия, тя съставлява 99.9% от цялата биомаса там. Те се хранят с помощта на един процес, който не се нарича хемосинтеза. Тоест,
те използват за хранителен източник неорганични вещества, които те окисляват по някакъв начин и добиват енергия от тях. В този случай става дума за разграждането на водни молекули от йонизираща радиация, радиоактивен разпад на уран, калий, торий и така нататък. Животните използват тази енергия, като са събрани между другото три различни групи проби, които са събрани от различни части на планетата. Едната е събрана от мина в Сибир, другата от такава мина в Калифорния и третата от мина в ЮАР. Учените са секвенирали по-отделно пробите, за да търсят различие, но различия не са били открити. Пробите от тези три фундаментално различни места на планетата ни са установили абсолютно един и същи организъм. Те са били истински, става дума за истински живи фосили, които не са, практически не са протекли никакви еволюционни процеси при тях. Сега, това учените наричат еволюционен стазис. И по принцип, нали, както споменахме, еволюцията се движи от необходимостта за адаптация към променяща среда. Вероятно, средата на такава дълбочина в подземната кора, в земната кора, не се е променяла. И всъщност това е първият микроорганизъм, който ние установяваме с такива характеристики и факта, че различни проби открити толкова географски отдалечени местности да са толкова сходни, изобщо не е естествено. Това изисква само по себе си специфични механизми, които да поддържат генетично непроменен този микроорганизъм. Другите микроорганизми нямат нужда от такива. А тези механизми известни ли са ни или сега те първа ще бъдат изследвани, но вероятно става дума за наличие на множество гени за ДНК репарация, които не са характерни толкова по принцип за този вид микроорганизми, за бактериите. Опа, може да открием. И съответно много по-точни полимерази се наричат ензимите, които отговарят за производството на ДНК и възпроизводството на генетичния материал при всички живи организми, включително и бактериите. Полимеразите при нормалните бактерии не са толкова точни, но при тази със сигурност са се развили много по-точни такива полимерази и изобщо всички тези адаптации пък могат да се използват, като ние разберем, разбира се, повече детайли за този микроорганизъм, продукт на повече изследвания върху него, ние можем тези ензими съответно да бъдат приложени в биотехнологията, защо не в борба с ракови заболявания и с, например, при някои други изследвания, например, по-точен PCR и така нататък. Ето това е ключа към безсмъртието, Никола. Говорейки си за безсмъртие, отново да напомня, всъщност на изпроводяк, така да съобщя за пореден път, че на 22 юни в кино Кабана ще си говорим именно за безсмъртие с небезизвестния Стоян Ставро и с още по-известния, вероятно, не знам, малко говоря на Изус, кой когото познава всъщност, Спас Килимов, дискусия за безсмъртието, нали, за биологичното безсмъртие, за така философските аспекти на проблема за безсмъртието и на смъртта включително. Освежаваща тема. За и борбата на човечеството и на индивидуални хора за това те да постигнат. Да, и да преборим смъртта, ултимативния враг. Заповядайте на 22 юни в кино Кабана. Може да си купите билет от сега на символична цена. Страницата на Рацио. От страницата на Рацио, където между другото се намира и нашия support бутон. Ако искате да ни подкрепите, може да кликнете на този support бутон или пък да продължите да го правите през Patreon, patreon.com/RacioBG. Да, постоянно си просиме пари. Но, нали, всички живеем в този свят, знаем, че те са абсолютно необходими. Благодарности отново и на Мелан, които ни поддържат живи и държат осветлението да работи, както и на Tech Park София, разбира се, и на програма Публики на Национален фонд Култура, че подкрепят това, което ние правим. Огромни благодарности и към Никола Кереков. Благодаря ти, Никола, и за днешния запис. Благодаря ти, Петко, за страхотната компания. Моля ти се. Да. Винаги с тебе, винаги. Гледайте и ако го слушате в момента, може да гледате и видеозаписа. Ако пък ни гледате в момента, може пък да чуете и аудиозаписа. Разлика между двете няма. Принципна. Добре. Може да оставим една разлика, да видим кой ще ги слуша. Да видиме. Добре, благодарности отново на всички вас. Пожелаваме ви хубав остатък от деня и едно прекрасно лято. Чао. Чао.